Тритико е един от най-търсените антидепресанти, макар и да има доста странични ефекти. Действащото му вещество е тразодон хипохлорид или накратко казано тразодон. Използва се при най-различни видове депресия, тревожни и натрапливи състояния, както и при фобии. Изписват го и при безсъние. Също така се взема при алкохолни, депресивни разстройства, при алкохолизъм, но помага и при смущения в храненето, причинени от разстройства на апетита. Лекарите го препоръчват понякога и при хронична умора и зависимост от бензодиазепинови препарати. В аптеките в България може да се намерят таблетки от 75 и 150 мг, както и особено силните от 300 мг. Лекарството се приема само от възрастни. Спирането му става по специален режим. Противопоказанията и страничните ефекти са доста. За по-подробна информация вижте статията в Лекар.bg. Също така не пропускайте да се абонирате за канала ни, за да получавате първи най-ценната информация, свързана с здравето.